Само месец, откакто бе избрано коалиционното правителство на ПП-ДБ, ДПС и ГЕРБ, то потъва със страшна сила в неспособността си да управлява страната. Кризите и неадекватната вътрешна и външна политика не просто не са овладяни, а се задълбочават и тласкат страната към дълбока пропаст. Коалиционните партньори, които твърдят, че не са коалиционни партньори, но започват всеки вторник да провеждат коалиционен съвет, са заети в пазарлъци помежду си по разпределяне порциите и постовете на властта, както и в изпълнение на съгласуваните команди от посолството и посолствата. Новите предсрочни парламентарни избори чукат на вратата, обществото чака да научи кога ще са следващите порции записи на действия на управляващи политици, представляващи държавна измяна и шпионаж в полза на чужди държави. Парламентът все още няма пълноценно работещи комисии. В тази ситуация обаче коалиционно сглобеното правителство, което твърди, че не е коалиционно, успя да намери най-големия враг на развитието и просперитета на България в лицето на Възраждане. Поставяйки Възраждане в тази роля, съгласуваните политици и министри от посолството, някъде по средата на свободното си падане по отношение на електоралната им подкрепа, позиционираха най-голямата опасност за себе си Възраждане. Организация, започнала своето развитие от шепа българи с идеали, обединила по-настоящем почти половин милион наши сънародници в страната и чужбина, които не искат повече шарлатания и алабализми да определят тяхното бъдеще. Всички тези българи трябваше да чуят вчера от думите на човек, определящ се като академик, в роля на министър-председател, но изказващ се като нацистски фелдфебел, че Възраждане е неонацистка партия, че трябва да бъде изолирана и че всички институции на останалите политически партии следва да вземат мерки срещу нея и да осъществят наказателно-репресивна акция срещу Възраждане. Но даже неофашизмът на тези хора, съгласувани с посолството, е шарлатания, защото ако в нацистска Германия са забранявани всички партии, с изключение на една, то родните ни неофашисти на вас са решили да репресират само една. И то тази, която представлява най-голямата заплаха за нас. За тях. На практика вчера българското правителство обяви война на една българска политическа партия, което е безпрецедентно. Стана ясно, че единствената опозиция в България в момента е Възраждане. Интересно беше, че се включиха дори и представители на опозиционни партии, като БСП, които от представители техни чухме, че Възраждане имали профашистски уклон. Лично на мен ми стана много интересно кога точно са осъзнали в БСП това, защото само преди няколко месеца те ни молеха да защитаваме паметника на Съветската армия, което и ние направихме с лозунги смърт на фашизма. Тук е моментът да отбележа, че ние още в самото начало обявихме и не сме си оттеглили нашата позиция, че не признаваме това правителство. То не представлява вече никого, дори собствените си избиратели, представлява само единствено американския посланник. Интересното е, че същевременно институциите обаче явно вече доста бързо са овладяни, защото когато ние пуснахме сигнал в прокуратурата за извършена държавна измяна, след като беше оповестен публично записа от заседанието на една от партиите мандатоносител ПП, все още нямаме отговор от страна на прокуратурата за възможно най-крупното престъпление в републиката. Докато вчера видяхме как в рамките само на няколко часа институциите се задействаха доста услужливо. Но за нас това не е нещо ново. Във връзка с тези неофашистски изявления от страна на очевидно отиващият си от поста министър-председател Денков, държа да посоча следното. Репресиите срещу Възраждане всъщност никога не са спирали. Те само се засилиха през последните три години и завършиха печално за техните извършители и поръчители, защото след побоищата над протестиращи възрожденци през 2020 година, сега се водят съдебни дела срещу побойниците. След постоянните и неспиращи медийни кампании срещу представителите на Възраждане и заглушаването ни по мас-медиите, дори и в момента, популярността на нашата организация нараства въпреки това. Или може би именно заради това, защото българските граждани са направили един много сериозен лакмус за това как
да приемат новините и когато видят, че всички телевизии им говорят едно и също лошо нещо за някого, те много добре разбират, че това всъщност е добро. След скалъпените обвинения от прокуратурата срещу представители на ВЪЗРАЖДАНЕ, незаконните подслушвания на цялото ни ръководство и образуваните наказателни съдебни дела, сега прокуратурата е съдена за обезщетение. След опитите на ДАНС и прокуратурата през 2020 и 2020 година, 2021 ВЪЗРАЖДАНЕ да бъде заличена по съдебен ред, същите претърпяха пълен крах в съда и ние спечелихме делото. Спечелихме, защото вярваме в законите на страната, вярваме в Конституцията и ги защитаваме. След опитите в 47-то Народно събрание в началото на 2022 година да бъдем препятствани да влизаме в сградата от същите тези лица, впрочем закупили решетки на парламента за 32 000 лева от държавните средства, се наложи в последствие същите срамно да отменят собственото си забранително решение и да демонтират решетките. Останаха само снимки. Така ще стане с сегашните управляващи. Ще останат само снимки. След многобройни подобни мерки и репресии срещу ВЪЗРАЖДАНЕ, подкрепата към нашата организация сред обществото расте. Расте непрестанно. Тя продължава да расте, въпреки новите жалки опити за заличаване на ВЪЗРАЖДАНЕ, които естествено не изненадаха обществото, най-малко пък изненадаха нас. След като изчерпиха всички използвани до сега варианти за репресия срещу ВЪЗРАЖДАНЕ, сега цялата машина на изпълнителната власт и нейния пропаганден апарат в лицето на огромната част от българските медии, слава богу, не всички, в лицето на министър-председателя и министрите от правоохранителните ведомства се е впрегнала именно с подобни фашистски приеми срещу наличието на каквито уж се обявява. Този познат от миналото режим си е намерил удобен пристан в креслата на Министерски съвет, очевидно съгласуван с посолството. Тук е момента да предупредим за пореден път от ВЪЗРАЖДАНЕ, че очевидно е, че в нашата страна се готви някакъв пълзящ украински сценарий. Очевидно е, че ще се подготвят и провокации, ние имаме информация за това. Очевидно е, че някой ще се опитва да провокира гражданския ред. Очевидно е, че някой ще се опитва да провокира сблъсъци в страната. И от тази най-висока трибуна искам да заявя и да предупредя и да настоявам всеки един български гражданин да бъде достатъчно бдителен и да не допусне разделянето на обществото ни по начин, по който това се случи в Украйна, защото украинците платиха и продължават да плащат изключително жестока цена за това, че подцениха заплахата пред тях. Същата заплаха в момента и в нашата страна. Ние не изключваме вероятността някой да решава в момента дори да подготвя вече такива провокационни актове. И разбира се, след това да се търсят изкупителни жертви. Знаем това нещо, виждали сме го, практиката на Американското посолство в това отношение е достатъчно богата в годините назад във времето, повече от 100 години. Ето защо искаме да призовем абсолютно всички български граждани, защото правоохранителните институции, както виждаме, вече са овладяни. Хора, бдете! България е в опасност и ние сме на път да загубим това, което на нас не е останало като най-свидно и последно. Българската земя, българското си отечество. Не бива да допускаме в никакъв случай провокации и ние от ВЪЗРАЖДАНЕ ще направим всичко необходимо да бъде запазен граждански ред, въпреки неистовите жалки напани на управляващите да провокират подобни сблъсъци с антизаконното си поведение.